Тя пише приказки, превръща ги в пъстроцветни танцови спектакли и от 34 години е посветила таланта и вдъхновението си на малките и по-големи деца в уникалната й школа Роберта Балет. Поколения талантливи балеринки са открили заедно с нея красотата и радостта от танца, благодарение на водещата в школата и философия, че за всяко едно дете и всеки един танцор има роля на сцената. За оригиналната комбинация от художествена гимнастика, балет, акробатика, модерен танц, пантомима и магически трикове, които предлага Роберта Балет на своите танцори, за световните шампионски титли и приказните спектакли, за радостта от танца, в студиото на АФАЗ днес ще разговаряме с създателката на Роберта Балет и президент на спортен клуб Роберта, хореографката Роберта Джурова. Добре дошла, Роберта! Благодаря за поканата. Това, което ми направи впечатление, не случайно включих в анонса, е тази философия, която е и мисия на, може да се каже, на това, което правите така вдъхновено през тези 34 години, че за всяко едно дете и всеки един танцор има място на сцената. Това е истината. И аз така смятам, че за всеки един, който желая да танцува, трябва да му бъде намерена роля и място на сцената, за да се чувства добре и комфортно. Никого не съм върнала от моята школа и на всяко дете съм намерила място, група, роля и всичко, което мога да направя за всяко едно дете. Роберта, прочетах, понеже си говорихме преди записа, че не знаете точните цифри, но намерих, прочетах. Над 3000 балеринки за тези години, от 3 годишни до 45. Може да са повече вече. Може вече и да са повече. Да. Са споделили с вас радостта от танца. Как се постига това? Не знам точно как се постига. Това е посвещение. Не съм си задала точно този въпрос как. Просто правя това, което обичам. И ако на някой му харесва, той го споделя с мен. И имам доста балерини, които вече имат собствени школи. Много занимават тези хора се са продължили танци, да се занимават с танци. Освен в хореографското училище в Виена, освен в Националното училище тук в България по танцово изкуство. Има много балерини, които имат вече собствени танцови школи. Навярно има и много дъщери на предишни ваши и балеринки. И сега вече има дъщери на мои балерини, които танцуват при мен. Да, цели поколения се извървяха. А най-смешното беше, когато моя син ме попита: мамо, няма ли да срещна едно хубаво момиче, което да не е било в Роберта Балет? Аз като горда майка на танцувала в Роберта Балет дъщеря, съм напълно съгласна с твоя син, вашия син. Пардон, понеже се познаваме от много години, можем да си говорим. Можем да си говорим на ти. Добре. Исках да си представиш за нашите зрители, които със сигурност те познават, но все пак визитната картичка Роберта Джурова е започнала да се занимава с художествена гимнастика от 5 годишна и нататък. И нататък много дълга автобиография. Не искам да оттекчавам никого с моето CV. Основните неща. Основните неща е, че започнах с художествената гимнастика. Майстор на спорта съм. Така. В 8-ми клас ме откри Видин Даскалов. Съвсем случайно. То няма нищо случайно при мен всъщност, но той ме откри на едно представяне на БСФС Шумен в Шумен. Ти си родом от Шумен, да кажем, че това не бива да се пропуска. Да, родом съм от Шумен. Родният ти град Шумен. Един прекрасен град. Да. Видин Даскалов ме откри на това откриване на БСФС Шумен 25 години и ме заведе при един човек и каза: това дете го искам в премиерата на Лелята на Чарли, което беше на другия ден. И така всъщност аз за първи път се докоснах до танца в 8-ми клас, чрез един ангел, който се нарича Видин Даскалов. Прекрасен Видин Даскалов. И на следващия ден аз бях вече на премиерата, където той играеше главната роля. И така 4 години, докато бях в строителния техникум, защото аз съм завършила строителен техникум, не съм строителен техник. Точно така. Преди Националната спортна академия, всъщност това е твой избор. И по-късно продължих с танца в Народния театър, когато бях вече студентка в Национална спортна академия. Пък за Народния театър ме откри Емил Видев, който е преподавател в Национална спортна академия. До ден днешен
мой близък приятел и той всъщност тренира моите деца в акробатика. По акробатика. И така 4 години в Народния театър като балерина. Играла съм на една сцена с най-големите актьори. Няма да ги изреждам всички. Те си ги знаят. Вече не са между живите някои от тях. Стефан Данилов, примерно. И всъщност той ми предложи да кандидатствам в надвис тогава. И аз започнах да се готвя за изпити за надвис. Вече преди това си завършила националната Вече завършвах спортна Национална спортна академия. И той каза, че ще взима клас и трябва да се опитам. Така, аз почнах да се готвя, но преди това се явих на конкурс в театър движение. И стана тя Веле каквато Горанов, остана си там. на него. Да. Там са И станах веднага актриса. И 6 години играхме в театър движение до неговото закриване. Театър движение беше... Беше разкошно. Наистина, Театър движение. Затова аз емблематично преподавам и явление. пантомима в моята школа, защото и това владея. 1989 създаваш своя собствена формация. Да, Роберта. с благословията на Велю Горанов създадох тази И група. бяхте страхотни. Той ми Всички разреши ви да помним. ползвам залата на театър движение за мой експеримент, защото това си беше абсолютен експеримент. Да, за първи път видяхме Роберта такова Балет. нещо. Модерни танцови техники. 89-та гимнастика. година това според критиците беше революция в танца. Не съм го измислила аз, така казаха. Аз използвах уреди, които не са традиционни за гимнастиката, имат друго символично значение, но всъщност техниката беше от гимнастиката. От гимнастиката, да. И намерих 2 съмишленички, с които направихме всъщност трио Роберта. Това беше 89-та година. Една от тези момичета, Вера Цариградска, Продължавате да сте треньорката заедно във Варна. с нея, Вера. На Роберта да. Балет Варна. Вера все още, ние сме заедно и творим. И тя развива Роберта Балет във Варна и заедно правим спектакли. Сега на 28 януари пак съвместно правим спектакъл тук в София. Докато нашия разговор зрителите ни го слушат и му се любуват, всъщност в същото време в този час ще бъде в... Къде каза, че ще бъде Дом на спектакъл? културата Искър в Дружба. В Дружба, да. Предполагам, че няма да има свободни места и рекламата дори Не, закъсняла няма е. никаква рекламна кампания, защото просто понякога не достигат и за родителите на децата Точно така. билетите. Залата винаги Но аз искам е пълна. да довърша с моето CV. непременно. Така, 6 години аз бях в театър движение, но междувременно записах и в Музикалната академия балетна педагогика. Завърших при госпожа Калина Богоева и след това направих магистратура по балетна режисура. Пак там. И Което е вече много, имам 2 магистратури. много стабилна основа на това, много което... стабилна основа, но със всички самочувствие. мои учители, които са били в моя живот, са ми дали най-ценното. И аз мога да се похваля наистина с много умения. Исках да правя още нещо и тъй като имам специалност и учител по физическо, реших, че искам да правя и това. Ето това нещо беше изненада за мен, защото Това беше не се бяхме изненада за чували всички, но междувременно. всъщност аз по заместване съм била много пъти във всички училища, където имам школи, защото аз имам и тази специалност. И сега реших, че искам и други деца, които не им се спортуват толкова, Да ги не искат запалиш. да се занимават. Искам да ги мотивирам да работят върху себе си, без значение какъв спорт. И имах щастието да ме поискат в едно училище, съвсем близо тук до вашето студио, 199-то училище, където с отворени обятия ме приеха в техния екип и казаха, ние искаме да бъдеш нашия екип. Така ми каза директора тогава. И всички сега ме приемат много добре и направиха специално 2 програми, които се финансират от Министерството, за да могат децата да Чудесно. играят и балет. И балет има. Да, безплатно да бъде за Коя децата. година? Имаме в момента 50 балерини там. Охо, Една направо огромна школа. конкуренция на другата шкала. 199-то училище. Но госпожа Стоянова подкрепя това, което правим.
и много така стоят зад тази идея да го имат в тяхното училище. Би Аз било много се чудесно да радвам. го има в много училища. Ами не, за разбира съжаление, се. аз няма как да бъда в много училища, но там... Но твои последователки могат да бъдат, ако нещата се Мои развият и последователки разгърнат. могат. Но да ви кажа, много добре се комбинира това нещо, защото децата по този начин се научават да спортуват и правят това, което искат. Това, което обичат да правят. И аз като един сега смятам, че съм добър специалист. Общо взето доста деца им казах какъв спорт е подходящо да спортуват и много деца са насочени в правилната посока вече. Я имам 2-3 прекрасни балерини в това училище. Иначе школите са ми много в София. През 95-та година, да върна разказа хронологично, създавате, госпожо Роберта, Детската школа. детската школа. Феноменалната, прочутата, страхотната. Ами не знам колко е феноменална, но бих казала, че Няма друга. доста подобна дарования съм открила и на доста деца съм посочила пътя към танца и се радвам, че те го правят и до ден днешен. Това е безценно. Сега ще покажем на нашата видеостена промото на Роберта Балет. Гледаме видеото. Това е, да, което е един разказ за историята танца през на спектаклите на Роберта Балет. Ето ги тези малки Всякакви от възраст. възрасти, От 3 годишни наистина на сцената. Моята беше сигурно толкова, на 3-4 максимум. Това е. Гледаме и се наслаждаваме. Ще продължим. Черните учители. Главната роля е Калина, която е вече треньор при мен, завърши Националното училище по танцово изкуство, занимава се с много други неща, снима филми, иска да си направи собствена школа. Много ми се Талантливи радвам деца. на Рая. Рая от България търси талант и тя има школа вече. Беше на 7 тогава. Това са белите учители. Това наистина е мисия. Това наистина, страхотно е. поглеждайки назад, е една Понякога осъществена казват, ма ти мисия. си отглеждаш конкуренция. Не, напротив, аз толкова се радвам за тях, защото когато един ден ме няма, знам, че моите ученици ще го правят това, което аз правих толкова години. Това е най-голямото щастие. Разбира се. Разбира Ето се, как Роберта. използваме гимнастиката в танците. Прекъсвам те да гледаме на чисто, както се казва с нашите зрители и ще ви разкажа Ето след е това. Рая. Това е Това Рая. е Рая. Прекрасни, красиви, красиво облечени, винаги сценографски, много изпипан всеки един спектакъл. Над 50 спектакъла казахме в началото. 50-тия сега ще бъде на 28 януари. Този, за който... Да. Малко като Юбилеен юбилей. спектакъл. Спектакли, за които в началото, ако ги гледаме на видео, пише режисьор, постановчик, хореограф Роберта. Как е възможно? Въображението ти е огромно. Ами, сигурно е дар отгоре. Не знам. Аз си спомням един наш разговор преди много години, когато ми разказа, че виждаш спектаклите първо в сънищата си. Да, Така се така раждат е. тези красиви приказки, Вярно е. които сътворяваш. Вярно е. Ами,
Мога само да бъда благодарна за тази дарба, наистина. Вдъхновението идва от много неща. От най-случайни неща може да дойде. Както се изразяват мои приятели, имаш много бърза асоциация. Не, то по-скоро не е асоциация, а някакво свръхвъображение, което според мен е просто дар. Това е дар. Кой ти помага, Роберта, през тези години? За костюмите, за спектаклите, за всичко, от което има нужда? Много хора са ми помагали, на които съм много благодарна. През всички тези години винаги е имало хора, които са подкрепили Роберта Балет. Дори в най-тежките години ние не сме преставали да работим. Школата никога не е била закривана. И винаги се е намирал ангела, който е помагал в точния момент. Когато бяхме без зала и аз бях пред закриване на школата, един ангел, Моника Златкова, дойде и ме избави от тази опасна крачка. Другите хора, които са неотменно до теб, са родителите. Родителите ми, за съжаление, са горе само. Не твоите родители, имам предвид родителите на балеринките. Моите родители тази година, знаеш, им както и да е. Но майките, не само майките, бащите също се включват. Всички родители са за тази кауза. Няма дете, което да танцува в Роберта Балет и родителя да не е съпричастен. Ама аз помня как сме правили костюми с допълнения към някакви... Едно време ги правихме сами костюмите, но нещата се промениха. То се вижда и във видеото на какво високо ниво. Между другото, тази шивачка и дизайнерка, която работи все още с мен, Албена Рускова, нейната дъщеря беше в една група с Ния, твоята дъщеря. Ние много лично го превърнахме. И все още е с мен толкова години. Много години, тя отново прави костюмите за нашите спектакли. Деца на слънцето имаме един прекрасен, сега ще ни покажат колегите фрагмент, разкошен спектакъл, който имаме възможност и в нашата програма да присъства. Ето, това уникално съчетание на художествена гимнастика с танц. Това е Вики Иванова, една нова звезда, която играе в акробатичен танц. Много и хубаво дете. То ме намери само, случайно. Много красив спектакъл. Вълнуваш ли се, като го гледаш и сега?
Ами да, всичко, което гледам, което съм правила, винаги се вълнувам и понякога даже старите спектакли си казвам, това аз ли съм го правила, даже съм забравила, защото трябва да изчистя паметта си, за да мога да сътворя нещо ново. да се роди. Коя година е Деца на Това слънцето? е сега, скоро беше, миналата година. Да. Миналата година, да. Този Слънцемобил, казате? Слънцемобила, да, това го измислих аз пак в спектакъла и докато намеря кой да ми го направи, така малко беше трудно, но накрая Катя Милушева каза, аз ще го направя. Една моя приятелка, която се занимава с такива неща. И всъщност тя го направи този слънцемобил, който се върти, а вътре има едно дете, което върти през цялото време този слънцемобил. Герой беше Елена. Като перпето мобиле била през цялото време. Просто беше страхотна тази Елена. Как се справи това дете, не знам. Те са тя готови каза, винаги на справя. всичко децата за твоите задачи. Знаеш винаги ли, са Оля, закон. че когато беше тая пандемия и направихме Царството на ледените птици, децата казаха тогава, ако трябва и с скафандри ще играем, искаме да танцуваме. Как се отрази този тежък период на репетициите? Тежко, разбира се. Честно казано, при нас мина много леко. Но това, че сте направили спектакъл... Ние направихме спектакъл по време на пандемия с 30% публика, децата всички с маски, но обаче те бяха категорични, че искат да си изиграят спектакъла на всяка цена, не ги интересува какво трябва да слагат по лицата си. Герои бяха всички. Аз просто съм във възторг от българските деца. Това, ако накараме чужди деца да го направят, никога няма да го направят. Аз съм била в чужбина няколко пъти, съм ходила да работя и няколко пъти съм се връщала. Не мога да издържа на... Няма такива деца като българските. Този поглед на децата, това искащо да научи, този блясък в очите го няма никъде другаде по света. Дори в Швейцария, когато беше абсолютно всичко осигурено да работя, аз се върна след една седмица. Не можах да издържа. Нашите деца са други. Аз щях да загина като творец, ако трябваше да правя нещо с тези деца. Наистина. Те не ме вдъхновяват. На 30 годишния юбилей на концерта, спектакъл, успяхте ли да се съберете почти всички, да обозриш това красиво воинство твое? Бившите ми балерини. Бившите. И бившите помощници, треньори. Има много помощнички. Винаги те са мои балерини. Винаги е имало през наистина не мога да не ги спомена. И Джулия Чалъкова е от 3 годишна при мен. Все още е при мен треньор. Вики Илиева беше, нали, Вера Цариградска. За Вера казахме, за Варна, да. Стела е от Варна. Роберта Балет Варна сега е студент тук. Архитектура, но тя е помощник на Роберта Балет София. И просто сме едно цяло. Варна и София. И всъщност и Калина сега е треньор. Нали, Калина Кръстева. И един голям екип сме. Дано не пропускам някого. Помисли си да не пропуснем някого. Надявам се, че не пропускам никого. Ако пропуснем, ще се сърдат, но няма значение. Аз не мога да изредя всичко и всички, но през всички тези години винаги се намирали хора, които да протегнат ръка на Роберта Балет. Много силен екип сте. Включително и Хачо Бъжиев, светла му памет. Той беше човека, който първи видя полицайките на времето, емблематичния танц на Роберта Балет. И каза, има хляб в теб, давай. Нямаше програма в БНТ, която да не участва Роберта Балет. Сценариите се пишеха по моите танци. Този танц. Наистина, това беше много отдавна. Сега отдавна са ме забравили. Ето сега припомняме за Роберта. Други телевизии се интересуват от мен вече. Припомняме за Роберта. Сега ще помоля колегите да ни покажат фрагмент от тези много красиви ледени птици в Царството на ледените птици. С маски. С маски, наистина. Много тежък спектакъл беше. Не само заради маските, много силна хореография. Спектакълът Царството на ледените птици е финансиран от Министерството на културата, затова имаме толкова красиви костюми. Много красиви. По случай нашия юбилей 30 години. Тогава лично министъра на културата се застъпи за този спектакъл, господин Банов. И всъщност това е единственият министър на културата, който нещо е направил директно
лично за Роберта И Балет. веднага си личи, когато има финансиране по така е. костюмите, по сценографията, веднага. Общо взето имало Сега много ще ни спектакли, покажат където колегите. съм правила с почти никакви костюми. Да, ти Слава си Богу, царица че това да хореографията използваш е добра. едни и същи костюми. Ами не винаги, модифицирайки. но сега отново, ето това е царство на лените птици, Страхотна просто наистина красота. децата с маски. На Роберта Балет беше маската, разбира се, с лого. Ние ги раздадохме на децата, но те искаха на всяка цена да танцуват. Не ги интересуваше абсолютно нищо. Това беше по тяхно желание. И нито един родител не се възпротиви. Това е момченце ли на Това е сцената? Кристиан, да. Да го споменем непременно. Страхотен Кристиан, той е вече в Балетист. Националното училище по танцово изкуство и тук още две деца, Даная и Рони, също са възпитаници. Аз се надявам да оценяват факта, че изпращам там най-хубавите си деца, да продължат с танца, вече професионално. Това, че съм ги открила, те са световни шампионки. Ще разкажеш след малко за всички шампионати и титли. Трудно ще разкажа за С всички. всички не, но искам да имаме възможност с зрителите ни да погледаме.
Казахме си, че ще говорим за многото титли, но преди това, моля те, обясни за нашите зрители какви са формациите към Роберта Балет като спортен клуб, за да е ясно, говорейки за шампионати и за титли, разликата между школата и спортния клуб. Какви са формациите, Роберта? То е въпрос на регистрация. Аз съм регистрирана като спортен клуб, защото на времето имах отбори по художествена гимнастика и по естетическа гимнастика, но вече не членувам в тия федерации. Членувам, всъщност никъде не членувам. Имам предвид, че децата, които състезания, които се организират от двете български федерации, от всичките международни федерации. Това са състезания разкажи по какво? По танци. По танци. Има различни стилове, в които участваме ние. Да, акроденс не знам дали трябва да впечатление. занимаваме зрителите с това. Те са Open, Modern, Lyrical, има хип-хоп, характерни танци. Но вие сте готови да балет. Участвате във всички категории на всички? Почти всички. Напротив, не участваме във всички, защото според мен това е разпиляване на енергия в много посоки и така не можеш да постигнеш максималния резултат в това, което си най-добър. А в какво са най-добре? Ние сме най-добри в Open, отворената дисциплина, която е с уреди, може да се играе и там сме 13 пъти световни шампиони. Ние имам световни титли в акроденс и в модерн и в лирикал, където и група, и индивидуално имаме навсякъде първо място. 13 световни титли. Да, 13 години подред, да. След което спряхме да ходим там заради финансиране. Нямаше достатъчно пари. А след това дойде пандемията. Имаме в онлайн 2 сребърни медала. Един е на Кристиян, другия е на Ния Ракова. А Ния Ракова сега ще играе главната роля в последния спектакъл, който се казва Златното момиче. Да, Златното момиче, да. Януари. Няма да е традиционната приказка Златното момиче. Приказката няма да е традиционно, да. Ти винаги ги правиш оригинални и различни. За съжаление, аз ги пренаписвам приказките по друг начин, но те са все пак Не всички приказки са пренаписани. Децата на слънцето, Царството на лейните са мои приказки. Всъщност мечтата ми е да издам Няма ли книга. Да ги издадеш? Да, това ще да кажа. Не е ли време да ги има в книжка, съм много ангажирана в момента и не мога да направя и това. Но лятната ваканция със сигурност ще се случи това нещо. И ще ги издам на книга, но първо те са направени на спектакъл. То ще е красиво да го има и в визуален вариант. Много е сложно да се направи на хартиен носител, нали, като книга. И малко трябва да се променят някои неща, за да бъде по-интересно за четене вече. И всъщност това усложнява нещата. Защото историята с танц е по-лесна за разказване, когато съм я измислила за танц. Ще измислиш как да комбинираш, ще може би в едно и ще стане, да, сигурна и текст, съм, да това има ще и направим. визия, може да е нещо такова модерно и компилативно между двете. Със сигурност да съм жива и здрава само. Разбира се. И това предстои всъщност. Какви бяха последните титли и шампионати? Значи, последните титли и шампионати... Ковид много обърка нещата и със сигурност не е било така в същата динамика, както преди пандемията. Да, обаче ковида всъщност се отрази добре на естествения подбор на моите деца в школата. Тези, които наистина искат да танцуват, те останаха. След това онлайн тренирахме и всъщност този спектакъл Царство на лейните птици е правен 90% онлайн. Да. Иначе нямаше как да се случи. Логично, да, това е по време истината. на локдауна. Значи искам да кажа, че балет може, т.е. танци, може да се направи цял спектакъл. Онлайн тренировки, да. И така се селектираха децата. Как тренирахте онлайн, Роберта? Аз преподавах от една зала, която бях наела почасово. Всъщност там аз показвах, а децата в къщи бяха освободили голямо пространство, за да могат да правят тези упражнения. И на родителите им отново браво. Това е да, родителите много съдействаха за това нещо, включително за включването, нали, когато са малки децата, но Царството на лейните птици е еталон за това, че може да се направи и онлайн. И аз съм много щастлива от този факт. И пандемията така много уроци ни даде. Един от които, че ние няма да спрем да танцуваме, каквото и да се случи. А другия,
е, че можем да го направим както и да е, щом искаме. Щом има желание да се намира начин. Не съм го казала аз. Да. Каква е лечебната сила? Каква радост носи танца? На мен Колко специално ми носи голяма радост. Аз иначе не бих се занимавала с това. Очевидно и на децата. Много пъти прекалявам с работата, наистина. От 8 до 8 съм всеки ден. Но удоволствието, което изпитвам от добре свършената работа нищо не може да се сравни с това. Както и нищо не може да се сравни с усмивките на децата и с блясъка в очите им. След всяко добро направено нещо, дали състезание, дали спектакъл, когато чуят браво деца, те знаят, че те са справили. Но и за тях самите е много полезно. За тях самите това е една голяма школа, един голям урок. Аз нямам дете, което да е било при мен, да речем поне 5-6 години, да не се е научило на всичко. На организация, бързо взимане на решения, бързо преобличане, никакво мутаене. Ама те самите спектакли Значи, са работилница. Като машини са. Това е преобличане. Без да по се сценарий. повишава тон по никакъв начин. Всъщност това не е залата по гимнастика. При нас децата тренират и репетират, защото го искат. Мотивацията е тяхна. Но примера е от нас, от треньорите. И когато аз показвам лично всичко, без акробатики, малко вече, след което треньора показва, накрая се сгубяват нещата. Между другото има картини, които едновременно деца от Варна и деца от София играят, без да са го направили нито веднъж заедно. Ние го правим там на генералната репетиция. Майстори сте, майсторки. Има и още един куриоз. Едната от световните титли в квартет бяха две момичета от София, две от Варна. Дойдоха в София, направихме танца, записахме го на видео с телефон, след което софийските си репетираха тук, варненските там и се срещнаха директно в Хърватска на световното. Това беше световното Хърватска. И станаха световни шампионки в квартет. Аз наистина... Това беше голям експеримент. Аз си казвам, дайте да го направим, пък ще видим какво. Честно казвам, и аз не повярвах, но факт е, че имаме световна титла там. И 4 деца бяха каучук, в смисъл с много данни, гъвкавости. Танца беше уникален. Казваше се. Нямаме го, да, може би в Нямаме, но ще покажем още един фрагмент от Царството на ледените нещата, птици. Но сега сещам за този експеримент, който в Царството на ледените птици също има една много красива, такава акробатична... акробатично изпълнение, не знам дали е точно това фрагмента. Ами ето сега това е всъщност единия танц. Весето, която е в средата, принцеса Северина, тя е световна шампионка и тя е една от квартета. Оцелихме да покажем. А тези двете момичета също са от Варна, а другите танца на Октопода са от София. И Луната и Слънцето също са софийски деца. Но това е танц общ, който ние го направихме на генералната репетиция. Всеки си тренираше по-отделно, едните във Варна, едните в София, но става едно цяло. Защото никой не знае какво е в главата на Роберта и накрая се получава. Браво на Роберта! Ще го погледаме с нашите зрители и ще продължим.
Ето тук нагледно видяхме използването на предмети с похватите на уредите в художествената гимнастика. Наистина е много оригинално и много, сигурно и много трудно. Финала на танца е много На интересен. децата. Там с въже прави една много трудна мелница, която също е от гимнастиката, но все пак това е охраната на принцеса Северина и въобще има друго символично значение. И тези мечове, те отрязват пипалата на белия октопод. Много е дълбоко. Винаги има много, Много е дълбоко. много заплетено и като красиво Цялата послание. приказка трябва да разкажа, за да разберат зрителите. Няма смисъл. По-добре да се наслаждаваме на красивите костюми и красивите Страхотни, деца. наистина. Роберта, а какви са тези магически трикове, които пише на сайта ви, че предлага в Магически цялата трикове, тази амалгама Роберта Балет? Аз познавах Астор, светла му памет, и общувах с много фокусници, включително Боби Шоу и с разни други хора. Много често в танците се използва тези магически трикове. Как? Мисля, че в едното видео Царството на ледените птици го има с едни розови цветя, които стават бели и розови. Това е един от триковете. След това и в моето соло на нинджата също има магически трик, който може би го нямаме. Твоето соло на нинджата, за съжаление, понеже така се случи, че не се той е отваряше. любителски запис и няма да... Но ти каза да не споменаваме, не можем сега, като вече го споменахме, да без не да искам, кажем. защото там има фокус. Че ти предизвика себе си, надмогна може би инерцията на дългото наявяване така в лично качество на сцена и какво постигна. Кажи сега, как 50 плюс, където се яви с този танц на нинджата. 55 плюс. Аз нарочно казах 50 плюс, да. Не, Обра истината е, овации. че когато танцуваха децата и много често им казвах, как искам да съм на ваше място сега да танцувам. И те казват, айде, Роберта, защо? Хайде. Викам, а вие мислите, че не мога ли? И така се стигна до тези състезания, където специално направиха категория за мен, защото нямаше други такива Колко участници. състезания са това? През Аз последните на 2 4 години състезания се се случва това. явих с това соло и след това дойде пандемията. И всъщност пандемията сложи край на моята състезателна кариера. Искрено се забавлявах. Значи, такова Нужно ти е било. направо толкова беше хубаво. Била си вече озряла да го направиш Да, явно. почти целият танц е на импровизация, между другото, ама това е тайна, да не казваме на съдиите. Аз като не можахме да... Магическият трик е Кажи за уникален. магическия трик. Не може ли в тояшката студиото на да го нинджата, направиш? нямам Няма. реквизит. Трябваше да се подготвим. Тояшката на нинджата лети във въздуха около тялото и всъщност това е уникално. Този фокус ми го направи, между другото, Пенко Русев. Този фокус, защото и Пенко се занимаваше с... Вие с него Ние с него се от познаваме край от време театър се движение. Да, познавате, много имате, отдавна. да. Той ми е правил други фокуси. В първия ми спектакъл "Спасението", едно сърце летеше из цялата сцена. Той ми го прави. Наистина беше уникално. А в танца нинджа какво? Тя хвърчи във въздуха, Тояшката, твоята тояшка. Да. И няма да кажем как. Който Не. се интересува Не, да не, гледа не. в твоята Това е страница тайна, във не Фейсбук може да се казва. и да се опита да разгадае как Както се от тояшка случва. стават цветя, нали? Това са си фокусници, но аз правя танц с това нещо. И смятам, че това е на запазена марка на Роберта Балет. И това. И това. Сега ще те помоля да спреш да тракаш стока по пода, защото ще се чува после и продължаваме. Съжалявам. Танцувах за това. А каква е тази красива награда, която донесе само една от много награди, които имаш в треньорското си хореографско качество за принос към танцовото изкуство в България и ти ме чужбина? помоля да донеса най-ценните награди. За мен всички награди са ценни и не мога да определя коя е най-ценната. Това са и световни награди, и награди за оригинална хореография, и награди от Федерацията за цялостен принос, за творческо присъствие, от кметове за гран-при на кметове.
Много са наградите. От Министерство на отбраната има Това награди. лично твоите награди. Не, те са и на балета, Да, и мои. защото на За балета оригинална прочетах хореография. 380 Да. купи, над Те са 500 много грамоти. вече. Изгубих им бройката. Много. Аз намерих някъде Но, впечатляваща бройката. Трудно ги събирам вече в моите витрини, които са вкъщи, но това няма значение. Всички те са много ценни. Но съм Тази ти е донесла, първопроходника в наградите. донесла съм ти първата награда. Първата е. Която е Много всъщност красива. За нея мога да разкажа, защото това е наистина първата награда, от която тръгва ходенето ми по състезания. Това е статуетка на скулптора Георги Константинов. Много Тя е красива. много тежка. Истинска е. Имам Истинска, да, месинг. Месинг, 92 година. Фестивал Палермо. За първи път в България, може би, една фирма, не знам как се казваше, и няма значение, организира за първи път фестивал на танцовите школи. И тогава се явиха на този фестивал много танцови школи, които повечето бяха вариететни. Има ли подобна на твоята, която да съчетава техники от вече почти всички художествената правят гимнастика и това, танца? което правим ние. А в началото сте били В уникални началото напълно. бяхме 2 танцови групи, няма да споменавам другите, кои са. Те си правят едно и също, както са станали, нали. Така, няма значение. Ние се развиваме обаче. Имаме самостоятелни спектакли, състезания, много индивидуални танци, което не се прави там. Това няма пак значение. Има значение факта, че Роберта балет съществува и работи 34 години без прекъсване. 34 години, А балетът е Роберта. създаден още преди да има демокрация. И то с танца на полицайките стартираме. И най-интересното, че тогава не ни фана цензура, а напротив ни поканиха на празника на полицията да танцуваме нашия танц, което беше уникално наистина. Аз даже като ми собариха в първи момент помислих, че ще им Ще имате проблеми, че нещо не е... Да, че нещо не е както нещо трябва, както но истината е, че танца стана емблема на Роберта балет и до ден днешен И всъщност така много от хора 3 момичета започнахте от 3 момичета школата до над 3000 в годините. 92 година бяха вече 8. Направихме тогава първия спектакъл "Спасението" в зала 2 на НДК. Там много спектакли имаше в зала 2 на НДК. Между другото, 8 представления направихме и господин Друмев, който още е, нали, слава Богу, Да е жив и здрав, да. той да го каза, споменем и може да нищо се добро. окаже нещо интересно, разрешавам. Безплатно даде залата и спектакъла стана към НДК. На днешно време имате ли Това няма как да стане. възможност да кандидатствате? Вероятно имате по проекти, ето ти спомена за спектакъла. Така, значи, който общо е взето бил има. финансиран. Има, да, За да има. има подкрепа и сега, не само в Ето миналото. сега ще ви кажа, драги зрители, и двата ми спектакъла тази година са финансирани от Национален фонд култура, Чудесно, което браво. за първи път се случва. Между другото, аз благодаря за доверието. И двата спектакъла ще финансират. И Златното момиче. Да, и следващия. Няма да издавам кога ще тайната. бъде? Не. Няма да ни кажеш. Защото имам Още така сънуваш. Още го много сънуваш. бързи колеги. Не. Заради друго. Шегувам се. Нека да стане факт тогава. Но преди години това не се случваше. И слава Богу, нещата в Министерството на културата се промениха. И аз се надявам, че ще има много подкрепа от Министерството на културата, както и от Министерството на спорта. Дано и... Искрено се надявам, защото нашите деца го заслужават. Така е. Нашите деца, спортисти, балетисти, хора на изкуството, музиканти, те заслужават подкрепата на държавата. Защото, да, аз правя много неща на добра воля, наистина. Не само в училището, където преподавам, и в школата, и за конкретни деца. Много жестове съм правила за много хора. Дали са ги оценили или не, няма значение. Няма значение, разбира се. Няма значение. Човек, ако не е готов да приеме неблагодарността, няма смисъл да прави добро, нали? Така казва. Много Аз обаче правя. няма да се променя и ще продължа да го правя доброто. Но е хубаво и да не бъде мога оценявано и да има подкрепа. Да, не мога да го кажа, да не кажа на някое дете, на майката, че детето има качества за балет. Много пъти се им казва, нали, да, аз съм длъжна да кажа, вие оттам нататък какво ще правите, си е ваша работа. Но държавата е хубаво да застане за тези деца, защото те са нашето бъдеще и наистина
ако станат само прагматични децата, не е окей. Аз се опитвам да възпитам в моите Затова те деца питах за танца, да, и за тази най-вече роля. за красотата. Естетическата ти взискателност, Да, както много казах съм в взискателна към това. анонса, е нещо, което също е послание и предаваш на децата. Искам децата да имат усета към красотата. Не само когато танцуват, ами в думичките, които изговарят, в жестовете, които правят. Не може една балерина да си позволи грозни неща. Тя трябва да е красива, Тя трябва да е красива всеки момент. за всичко, във всеки един момент. Да. Не да прекалява с макияжи и такива неща. Нямам това не е предвид. това красотата, не. Имам предвид поведение, държание извън сцената. Нали, просто опитвам се на това да науча децата си и най-вече на организираност. Защото в днешния забързан свят трябва много бързо да взимаш решения. Трябва много бързо да успяваш да смениш тоалет, както аз сега направих преди малко, нали, аз дойдох от работа. Трябва всичко това е въпрос на дисциплина. Добра. Без дисциплина няма спорт, без дисциплина няма изкуство. Ако няма дисциплина, самодисциплина, по никакъв начин не можем да се развиваме. Но тази дисциплина не се постига с лошо. В никакъв случай. Значи в моята зала тон не се повишава по никакъв повод. Значи по никакъв повод не съм си позволила да нагрубя дете или да го обидя. Те затова винаги те обичат и прегръщат. Модела е друг. И не модела искат да спират Да, нали, това не е по гимнастика вече и там други са нещата, но ние тренираме по 2 пъти в седмицата, по час и половина, или групи имам по 1 час. Но тренирате сериозно. Тренираме сериозно. Плътността на тренировката е на 100%. И смятам, че и по този начин може да се постигат големи резултати, ако имат мотивация децата. Твоите красиви деца в един фрагмент от спектакъла "Деца на слънцето", "Децата на слънцето" и "Децата на Роберта" сега ще ни покажат. Добре, отново да нашите колеги. Какво сте избрали да видя аз? Ами сега ще видим какво. Ето ги същите тези малки сладки. Работи ли са? Какво са, Роберта? Това са извънземни, с които се среща едното от "Децата на слънцето", Ели, която се подава тук с златната роза. И с златната роза тя прогонва тези извънземни. Ето, това са деца, които тренират 1 час, Това са 2 пъти в седмицата. сравнително малката група, така да кажем. Не са малка Не са група. най-малката, Не. всъщност малките са още по-малки. Малките са ми 3 годишни. Ето това е Крис. Той вече е възпитаник на Националното училище по танцово изкуство, обаче Крис дойде на 5 годинки при мен и постигнахме много неща. Той е и световен шампион, и в група, и с соло, акробатичен танц играе. С господин Видев тренираше акробатика. Сега вече нямам представа какво точно се случва с него. Прекъсвам те, за да гледаме с нашите зрители. Гледайте, защото това е едно дете, което е уникално наистина. За съжаление, много бързо отлита отредения ни 1 час в аз. Със сигурност можем да продължим с много още разкази нашата среща. Но Това ще го напишем в мемуарите но вече. с едно послание. Роберта, ти си заобиколена с толкова много обич, с толкова много грейнали очи, с толкова вдъхновение за напред. Предполагам, че това е и посланието ти към следващите нови поколения в твоята прекрасна школа и Роберта Балет. Надявам се да имам много последователи за танца и аз спокойно да се оттегля и служа на почивка. Рано ти още. Много балерини. Още. Много деца съм накарала и да спортуват само, независимо какво. И всъщност
Аз съм си свършила моята работа. Имам още малко работа. Аз И мисля, тогава вече спокойно на моите възпитанички оставям танца в техни ръце. това е за следващата ни среща. За тази среща предлагам да завършим с новото вдъхновение, с новите спектакли, с новите идеи, които Здраве и не вдъхновение. спират в главата На вас ти. пожелавам много хубави предавания, Мерси. много здраве, много вдъхновение пожелавам на всички, на целия екип. И специално на ние много поздрави от мен. Не може без това. Не може да не Няма свършим как. пак с моята дъщеря. На добър час, Роберта. Благодаря. Бъди такава прекрасна, Благодаря. вдъхновена и устремена, каквато си вече от толкова много години. Аз имам една изненада за теб. Нещо, което правя за всички, които подкрепят Роберта Балет. И то е една уникална купа, Наистина изненада. която е Наистина с благодарност от Роберта Балет, от всички деца на Роберта Балет и лично Как от да мен. покажем? Страхотно. Страхотно, изненадващо и прекрасно, вълнуващо Благодарим за завършване вниманието на и за нашата подкрепата. среща. Много благодаря, Роберта. Много благодаря. От името на целия ни екип я приемам. Много е красива и за нас ще бъде вдъхновение и е чест, За мен е удоволствие. че я получихме. На добър час, мила. Много Благодаря. благодаря.